Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно Вали. Днес с вас ще правим ето такива кифлички или козуначени хлебченца сладки. Направила съм две дози, два вида. Едните са поръсени с сосам, другите са без сосам. Тестото е едно и също, просто съм направила две дози и ще ви разкажа сега рецептата, как да си направите тази вкусотийка вкъщи. За рецептата ми трябват следните продукти. Брашно 550 грама присято, 120 грама захар, 60 грама краве масло, 250 мл прясно мляко, 2 яйца, 1 пакетче ванилина захар, 1 чайна лъжица и половина суха мая, половин чайна лъжичка сол. И аз днес ще замеся тестото в хлебопекарнята, а за вас ще оставя долу в описанието под това видео и вариант как да замесите същото тесто ръчно. Аз слагам моите продукти сега в хлебопекарнята, първо маята, след това изсипвам брашното, после изсипвам захарта, ванилената захар, слагам кравето масло нарязано на парченца, добавям солта и сега ще сложа и течните продукти. Добавям сега млякото и от яйцата прибавям едно цяло яйце и белтъка от второто яйце, а единият жълтък ще запазя, за да смазвам отгоре моите кифлички. Включила съм на режим тесто, виждате 2 часа и 20 минутки ще чакам. След 2 часа и 20 минути тестото ми е готово. Ето го, погледнете колко е красиво, пухкаво и както ви казах вече, същото красиво и пухкаво тесто може да го замесим и ръчно, само че ще ви опиша подробно долу в описанието под това видео как да го замесите ръчно. Сега тестото деля на 15 парченца, аз го правя с кантар, всяко едно парче при мен тежи около 72 грама и формирам от всяко едно парченце топченца, показвам ви как стават топченцата и ги слагам в формата, на дъното на която съм сложила хартия за печени и се получават 5 реда по 3 бройки. Ето така съм ги разположила и ще ги оставя да втасат още за 15 минутки. Покривам ги с прозрачно домакинско фолио, а отгоре слагам една кърпа и оставам на топло за още 15 минутки. След 15 минутки те увеличават размера си и сега разбивам отделеният жълтък, добавям и една чайна лъжичка мляко и отново разбивам и намазвам отгоре всичките си кифлички, поръсвам ги с сосам и можем вече тези кифлички да ги изпечем. Това ми е първата партида, втората партида. Абсолютно по същия начин всичко съм направила, но съм сложила кифличките в по-малка форма по размер. Искам да видя като резултат, защото знам, че в по-тясна формичка получават по-голяма височина стените изделия, а в по-разлатата самите кифлички ще бъдат също малко по-разлата форма. И тъкмо сега ще проверя тази теория. Ето ми кифличките, които са в по-малката по размер формичка. Вижте, доста тясно им е било и са пораснали нагоре доста. Изглеждат много-много апетитно, много пухкави, а тези са от по-широката форма, по-голямата като размер. И погледнете тези хлебченца. Те не са чак толкова високи, но пък са добре оформени. И сега ще ви покажа какво сме получили в резултат. Ето това са хлебчетата, които са по-високи. Вижте, всичките кифлички са много хубави, високи, много добре бухнали, пухкави. И сега ще видим другата тавичка. Ето. И тази кифличка е много пухкава, въздушна, въпреки че не е чак толкова висока. Така че не намирам разлика между кифличките и в двете тавички. Ви се избирате вече в какъв вариант да си ги изпечете. Иначе тестото си е едно и също. И рецептата за него аз ще оставя долу в описанието под това видео с точните количества, за да може да направите същото тесто. И ако ще го бъркате на ръка, аз ще оставя стъпка по стъпка описанието как да замесите ръчно същото тесто.
И сега, приятели, остана отново да ви поканя на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, има много на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите коментари, лайкови, предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.